Добър вечер от студиото в Петрич на телевизия Запад. Започват новините на 22 юни понеделник. В началото на емисията по-важното от Петрич и Сандански. Накратко останете с нас. Предпазните маски отново задължителни заради рязкото увеличаване на заразените с COVID-19. Тревогите на хората от село Михнево отново се върнаха с проливния дъжд, нощи и градушка. Съюзът на българските спасители за първи път проведе обучение на спасители-доброволци в община Сандански. Виртуална съдебна зала в районен съд Петрич премина успешно първа тестова връзка с окръжен съд. При пътен инцидент пострадаха трима души в Петричко. Традиционният за община Сандански международен фестивал Пирин Фолк ще се състои при спазване на строги мерки за сигурност. Спад в цената на доматите и краставиците, които излизат от Петричкото поле, регистрират стопани. С концерт ще зарадва своите приятели и тази година вокална група Звънче, град Сандански. Предпазните маски отново стават задължителни заради рязкото увеличаване в броя на заразените с коронавирус инфекция на територията на страната ни. На закритите обществени места персонал и клиенти трябва да бъдат с предпазни маски и да се спазва физическа дистанция от минимум 1 метър и половина. В секторите за футболните мачове ще бъдат допускани не повече от 1000 души. При останалите видове спорт допустима е 50% пълняемост или през седалка. Тревогите на хората от село Михнево отново се върнаха с проливния дъжд и градушка с нощи. Проходимостта на повечето улици беше почти невъзможна заради свличането на баластрата, с която същите бяха подравнявани при солидното количество дъжд само преди няколко дни. Селото ни е под наклон и очакваме това да се случва всеки път, докато не се намери кардинално решение за улиците, коментираха пред камерата на телевизия Запад местните хора. Отново тежки последици за пътната инфраструктура в село Михнево след снощния дъжд и градушка. Кал, камъни, запушени улични шахти се разчистваха от рано сутринта днес. Местните хора казват, че ситуацията не се промени близо десетилетие, защото по думите им нито държавата, нито общината обръщат внимание, за да подобрят състоянието на улиците, някои покрити иначе с баластра, която обаче се свлича при силен дъжд. Голяма буря, пак наводнение. Нагоре сигурно целият път е разкопан. Отново свличане, отново същата да, картина. Същата картина, полага. Еми тук при бедствени положения, нали знаеш как е? Винаги. Трудно проходими улици. За улиците не се говоря вече. Я гледа се, отгоре тази половината вече, а тук нагоре настеляха го, вярно връщаха го, ама то при бедствени положения, що може да направиш? Нищо. По-дана сме зле. Не можеш да чакаме реколата вече. Защо? Еми всичко каца. Още и градушка ли имаш? Да. Аз съм тук на тази улица. 40-на година живея. Това не беше било. Три поливни дъждове. Три поливни. Град. Много. Подкрепвам, че нямаме държава. Подкрепвам го пълно. Нито Петрич, нито Беласица, нито селата. Кога са били в това състояние, едете това и Господ не може да ни помогне. Нито пътище, нито канализация. Погледнете го и това. След всеки дъжд. Няма улици, има кал и камъни. Да, да. Не се вървея нагоре. Да, до коленка. Дълбоки вади. Колко години е така? От как се знаем, все е така. Ние сме си виновни, понеже като дойдат за избори, всички търчим и пускаме за тоя си, за тоя си. И накрая, каква ни е на нас печалбата? Никаква. Никаква. Нашето село е многолюдно. Много млади семейства живеят. И по принцип си се застояват тук. Обаче, в кой е причината, не знам, не се отделят никакви средства тук за нашето село. Никакви асфалтирани улици да се... сега тая улица е главна тук. Това е площада. Как може в 21 век вече тая главна улица да не е асфалтирана? А по-малки села в Подгорията, където съм ходила, по-малки села, по-малко население, асфалтирани улици, да ти е приятно да се разхождаш и селото. Ето, хванала съм си внучето, аз няма тук къде да го заведа. Нито градинка, нито нищо. Събираха средства тук... инициативни майки събираха, правиха изложба, правиха се кексове, най-различни неща, да се благотворително се дава, да събират пари, да се направи детска площадка. Нямате. Няма! Няма нищо тук.
Освен за улиците, тревогата на хората от село Михнево остава липсата на детската площадка, където да играят подрастващите. Видимо, селото е едно от малкото в община Петрич, в което такова обособено пространство за деца не е направено. Местната управа е нормално и напълно редно да се замисли в тази посока, защото грижата за подрастващите не се облича с резултати, ако е само на думи. Съюзът на българските спасители за първи път проведе обучение по специален модул за спасители-доброволци на територията на община Сандански. В реализацията на обучението се включи доброволно формирование Георги Измирлиев, Македончето, Благоевград. Обучението възпроизведе реална среда, в която се изискваше реакция на доброволците за включване в спасителни акции от различно естество. Екип на телевизия Запад проследи обучението в съботния ден. Вижте и репортажа. На 20 юни, събота, се проведе първото по рода си учение в град Сандански при земетресение с модул търсене и спасяване, организирано от Съюз на българските спасители съвместно с доброволческо формирование Георги Измирлиев, Македончето, град Благоевград. Учението се проведе в сградата на бившето военно поделение в Сандански и бе организирано и ръководено от председателя на Съюза на българските спасители Костадин Карамитов и координатора на Съюза за град Благоевград Владимир Филков. В началото на обучението доброволците спасители бяха разделени на два екипа, като получиха наставления от главния организатор на учението Костадин Карамитов, както и напътствия за ситуациите, с които ще се сблъскат. Опасности, кабели стърчащи, дупки. Внимавайте, много внимателно, има дупки в подовете, не се спънете, не пропаднете в дупката, защото това е много важен безопас за вас. Стъкла, има много, в изобилие, насякъде. Това, което получават като информация. Подземие, първи етаж, втори етаж, покрив. Това е работният процес, който ще работите. Навсякъде има стъкла. Прах в изобилие. Доброволното формирование Георги Измирлиев, Македончето, град Благоевград, бе ръководен от отговорникът Явор Хаджиев, за който подобни обучения са в полза на цялото общество, защото се получава необходимата подготовка за спасяване на човешки животи в извънредна ситуация. Обученията, които са ни провеждани до сега, не са били на терен като този. Провеждани са ни обучения пожарна безопасност и защита на населението Благоевград. Там сме обучавани. Участвали сме с тях в горски пожари и в други ситуации, но в такава ситуация участваме за първи път. Как трябва да реагират при извънредна ситуация, при земетресение, примерно, или някакво срутване на сграда? Каква трябва да бъде тяхната първа реакция като човек, който е на първа линия и знае как трябва да отреагира? Значи, най-важно е хората да запазят спокойствие, да не използват в сградите асансьори и други подобни съоръжения. Взимат със себе си най-бързо нещата, които са им необходими от първа необходимост, и бързо напускат сградата. Това е първото, което може да се направи, и след това вече очакват инструкциите от органите. В обучението участие взеха и две жени, като една от тях бе доброволецът Христина Календерска, за която в подобни екстремни ситуации, когато се отнася за спасяване на човешки живот, при жените водещи са майчинския инстинкт и женската интуиция, което ги прави по-добри спасители. Значи страх няма в подобни ситуации, още повече, че се работи в екип, там всички работим сплотено, ако някой има затруднения, винаги екипа ще му се приме, тече на помощ и ще се справим дружно с всяко препятствие. За първи път ли участвате в такова обучение или друг път сте се включвали в... Не, участвала съм в друго обучение, което се проведе миналата година на Сърница, там участваха много доброволни формирования, но тогава бях като статист. А сега като са организатори и доброволец. Вие като жена, майка, съпруга, какво е усещането, когато се впускате да спасявате човешки живот и да знаете, че от вас зависи някой друг да бъде спасен? Ами аз смятам, че като жена съм изключително загрижена, в смисъл гледам доста по-загрижено на нещата, още повече, че тук участват и деца и задължително трябва да го има това нещо. Майчинската интуиция проговаря ли в такива моменти? Проговаря задължително, няма как. Просто ние майките си имаме шесто чувство за някои неща. За участието си в това обучение доброволците спасители ще получат сертификати от Съюза на българските спасители.
Виртуална съдебна зала в районен съд Петрич премина успешно първата тестова връзка с окръжен съд Благоевград. Залата разполага с необходимата техническа обезпеченост за реализацията на видеоконферентни връзки в фазите на досъдебното и съдебно производство. При разпитите ще се пестят средства и време, това коментира председателят на районният съд в Петрич, съдия Атанас Кобуров. Окръжен съд Благоевград направи успешно тестова видеовръзка с районен съд Петрич на система за провеждане на видеоконференции. В Петричкия съд тази система беше внедрена преди около 2 месеца. Преимуществата и ще бъдат сериозни при работата, отчете председателят на съда Атанас Кобуров. С вас говорихме преди няколко, може би преди 2 месеца, за това, че Петричкия съд е сред 20 съдилища в страната, които са включени в тази програма за видеоконферентна връзка. Тя е много модерна, много съвременна. Отпуснати бяха средства, за да се закупят огромни 55-инчови монитори, които позволяват да се провеждат разпити от разстояние, включително и чужбина, което е много важно, в среда, която най-много наподобява реалната. Това е целта на тези големи 55-инчови монитори за всички, за съда, за страните и за разпитваното лице да бъде достатъчно удобно, да бъде ситуацията в съдебната зала такава, която най-близко да наподобява реалното съдебно заседание, което се провежда всеки път. Много съм доволен, че Петричкият съд е включен в тази програма. Вие може да погледнете кои са съдилищата включени в нея. Няколко пъти във връзка с тази изварена ситуация с пандемията говорих, че трябва всячески да се стимулира възможността за така нареченото електронно правосъдие, за електронен контакт с съда и възможностите за видеоконферентна връзка са отново стъпки в тази насока. Вие самата достатъчно добре разбирате колко удобно ще бъде за гражданите и колко щадящо и средства и време е възможността да бъдат провеждани такива разпити от разстояние. Това, което е направено в петък, е тествена тази система. Тя работи. От Благоевградския съдебен регион са включени окръжния съд, районен съд Гоце Делчев и районен съд Петрич. Изключително удобство ще бъде използването на тази система. Виртуалната зала в районен съд Петрич е оборудвана с 2 55-инчови монитора и 3 видеокамери, които в реално време следят всички участници в съдебния процес, плюс една документна видеокамера с възможност да показва отблизо документи, обясни IT-специалистът на районния съд Христо Дундев. Той е направена по вътрешен канал, който се администрира от Държавна агенция електронно управление. И тази връзка е криптирана от край до край, защитена от край до край, така да се каже. И няма възможност да се от външен така злом да се провери или да се изтегли тази информация по някакъв начин. Също така имаме възможност чрез тази криптирана връзка да стигнем дори до международни съдилища, защото такъв е проектът всъщност. Правихме тестове с Брюксел. Виртуалната стая в районен съд Петрич е изградена по проект изграждане на средства за видеоконферентни връзки и тяхното използване в фазите на досъдебното и съдебно производство, включително и при трансгранично сътрудничество в правораздаването, чиято основна цел е усъвършенстване функционирането на органите от сектор правосъдие посредством прилагане на електронното правосъдие. Общо 20 са съдилищата в страната, в които работи видеоконферентната система. Едно от тях е именно районният съд в Петрич. Катастрофа снощи в участък на третокласният републикански път Първомай Старчево. При инцидента са пострадали две жени и едно 10-годишно момче от село Яворница. Сигналът за катастрофата снощи е подаден на телефон 112 около 20 часа и 15 минути. Инцидентът е станал на пътя между селата Първомай и Каврикирово, където лек автомобил, управляван от 37-годишен водач от село Първомай, завивайки наляво, не пропуска и допуска пътно-транспортно произшествие с движещ се зад него и не спазващ необходимата дистанция лек автомобил, управляван от 30-годишен водач от град Сандански. В резултат на инцидентът са пострадали жена на 57 години с травма на
врата и жена на 31 години с травма на гръдния кош и двете от село Първомай, които са пътували в един лек автомобил. Пострадало и пътуващо в другата кола 10-годишно момче от село Яворница, което има травма на лявата ръка. След извършен медицински преглед, всички са освободени за домашно лечение. Пробите за наличие на алкохол в издишания въздух на водачите са дали отрицателен резултат, информират от областна дирекция на МВР. Традиционният за община Сандански международен фестивал Пирин Фолк тази година ще се състои при спазването на строги противоепидемични мерки. Това уточни в интервю за телевизия Запад младшият експертът култура в общината Валентина Станкова. Тази година е 28-то издание на авторитетният певчески формат, който ще се проведе в три фестивални вечери – 28, 29 и 30 август. Подробностите следват. Община Сандански стартира набирането на песни за традиционният фолклорен фестивал Пирин Фолк, чието издание тази година ще бъде 28-о поредно. От 19 юни започна кампанията за набиране на песни и участници в конкурсите за авторска македонска песен и изпълнителско изкуство Пирин Фолк, както и за конкурса за изпълнителско изкуство за деца между 8 и 15 години в четвъртото издание на детски Пирин Фолк. Това посочи пред нас младши експертът от дел култура към Общинска администрация Сандански Валентина Станкова. За 28-ма поредна година ще се проведе емблематичният за град Сандански Пирин Фолк, любим не само за жителите на град Сандански, но и за всички наши гости. Записването за участие в фестивала започна на 19 юни, като крайният срок за подаване на заявки за участие е 5 юли. Очаквате ли да има интерес от страна на изпълнителите? Всяка година изключително много изпълнители и деца, и от възрастните изпълнители се включват. Очаквате ли също да има такъв интерес и тази година? Ами да, както вече споменах, това е един фестивал, който от толкова години наред представлява интерес за всякакви изпълнители, гости на града, така че очакваме наистина отново да има голям интерес. Вече дори имаме записани кандидатури за участие и се очаква наистина любимият за всички Пирин Фолк да се проведе така, както е било и в предишните години. Във връзка с епидемиологичната обстановка, която е обявена все още в страната, как ще съобразите да направите достъпен Пирин Фолк за публиката? Как ще се извърши цялото това посещение на самия фестивал? Ами, за съжаление, така времената, през които преминахме, дори все още преминаваме, не ни позволява да направим Пирин Фолк така, както ни се иска, в пълния си капацитет. Да, задължени сме да спазваме всички епидемиологични мерки, свързани с капацитет на летния театър. За момента това са 50% от общия капацитет на летния театър, така че ще спазваме тези условия. Надяваме се, ако има вариант, те да отпаднат до август месец, но към този момент се придържаме в този вариант за използване на 50% от капацитета на самия летен театър. Всички мерки ще бъдат спазени. Пирин Фолк се излъчва пряко, както знаете, от наши медийни партньори от години, така че за всички зрители, които не са успяли да намерят място в летния театър, могат да му се насладят и по телевизията. Тази година община Сандански ще изненада публиката, като хореографските танцови изпълнения ще бъдат изиграни само от местните състави, посочи още Валентина Станкова. Едно различно нещо, което така в началото предприехме и ръководството на община Сандански е да се опитаме като цяло творческата програма и хореографиите да бъдат подготвени от местните състави на община Сандански, като даваме една доста голяма трибуна за изява на нашите творци. И така много ми се иска в днешния ден всъщност на българския фолклор да поздравя всички хореографи и танцьори за това, че следват делото, пазят традициите и радват публиката и нас самите с българския фолклор през годините. Спад в цената на доматите и краставиците, отглеждани в Петричкото поле, регистрират стопаните през изминалите няколко дни. С близо лев се е понижила цената по тяхна информация на розовите домати. От ръководството на тържището за плодове и зеленчуци край село Карналово уточниха, че прекупвачи на земеделска продукция идват на място заради безспорните качества на всичко произвеждано в Петричкото поле. В хода на активният селскостопански сезон земеделските производители от селата в Петричко община регистрираха и първия срив в изкупните цени на доматите. След като преди седмица цената е била от 2,50 нагоре, днес хубав домат от Петричкото поле се предлагаше за цени от лев до лев и 50. Търсенето също не е завидно по думите на стопаните.
цената на доматите запази ли се или? Не, не се запази, падна. От колко на колко падна? От 2 лева на лев и 20, лев и 30. Търсят ли се в по-големи количества? Да идват ли търговци? Не, слабо. Слабо върви. Да ви питаме и вас, цените на доматите, как се... Лев. 50 лев. Така ли е от миналата седмица или падна? Сега падна, тия 3-4 дена. Как си обяснявате това, че падна? Не, много знам и аз не мога да си обясня как е. Повече домати ли има? Сигурно, не знам. Нямам не представа. А търсят ли, идват ли хора да купуват? Не. Мина, питат и бегат. Управителят на тържището за плодове и зеленчуци край село Карналово Благой Оптокаров посочи, че има раздвижване по отношение на търговците, които след ограниченията са се върнали да купуват продукции от петричките стопани. И той отчете спад в цената на доматите и краставиците местно производство с обяснението, че излизат повече като количество сега. От 2-3 дни има леко намаление на цените поради изтеглянето на търговците. Но щом по това време вече има много малко търговци, значи все пак се дърпа от стоката, която идва на борсата. Сега активният сезон за домати и краставици, техните цени в последните дни как варират? Еми малко краставицата спадна на 60 стотинки, домата е 2,50 беше, има лек спад и при него. Но общо взето това е, картофа пресния около 60 стотинки, 70 и така. Дойдоха ли търговците? Върнаха ли след ограниченията? От 2-3 дни, да, има. Почнаха да идват и се дърпа, да. Има си движение. Не както беше, когато беха стачките, малко се отдръпнаха, но пак почва си всичко да се възстановява на нови хората си продават стоката, която произвеждат на пазара. Румънски прекупвачи идват? Еми за сега не. Те повечето са пролета и есента. Румънските прекупвачи, когато имат ряпа, салата и... Лук и така. Да, тези продукти. За местните производители на плодове и зеленчуци в Петричко остава надеждата, че и прекупвачите и потребителите ще заложат на продукция, която е от Петричкото поле и с добри качества. С концерт ще изненада и зарадва всички свои приятели вокална група Звънче, град Сандански, по повод приключването успешно на творческата учебна година и рожденият ден на вокалната група. На сцената ще се изявят всички талантливи възпитаници от школата на вокална група Звънче, град Сандански. Това уточни ръководителят на групата. Подробности в репортажа на Анита Георгиева. Един незабравим пореден 36-ти рожден ден предстои да бъде отбелязан на 1 юли от вокалистите на вокална група Звънче в град Сандански. Концертът ще се проведе на площад България пред Дома на културата от 19 часа. Това посочи пред нашата камера един от ръководителите на славиите от курортната община Люси Гошевска. На 1 юли ще празнуваме рожден ден на вокална група Звънче, 36 години, създател, моята майка Здравка Гошевска, просто днес нямаше възможност да присъства. Не е кръгла годишня, затова не сме подготвили нещо изключително грандиозно, но винаги на всеки 35 годишна, 30 годишна, винаги е нещо по-така. Но тази година представяме някои наши песни, някои нови, някои стари, всички ще се изявят, имаме общо 4 различни групи според възрастта, всеки ще се изяви и ще се радвам всички да присъстват, който може да присъства на нашия концерт. Колко дечица от вашата група ще излязат на сцената и ще представят своите вокални умения, артистични умения и публиката ще има възможност да се наслади на техните прекрасни изпълнения? Към момента някъде около 30 деца имаме общо, така че всички ще могат да се изявят и самостоятелно, и заедно с групата, защото все още някои се притесняват самостоятелно. Бивши ваши възпитаници очаквате ли да дойдат и да се изявят отново, както казахте в предварителния ни разговор? Миналата година на 35-та годишния те са дошли, са ви подкрепили тази година. Очаквате ли някой от тях отново да се включи? Ами тази година нямаме такова, не сме ги поканили, просто защото не е кръгла годишнина, нещо, което да празнуваме, но винаги
Те си се събират всички от старите звънчета на всеки 5 години и става прекрасно в шоу. Надяваме се метеорологичните условия, разбира се, да бъдат благоприятни към вас и да се състои така, както сте планували концерта, но евентуално при по-лоши метеорологични условия, къде ще се умеете да направите организацията и да влезете, за да осъществите концерта? В случай, че времето не позволява, навън на площада ще бъдем вътре в голямата зала на културния дом, на Дома на културата. Ръководителите дадоха заявка, че ще се опитат да изненадат своята публика и с нова песен, която вече се подготвя. Всеки, който желае, може да се наслади на прекрасните изпълнения на децата от вокална група Звънче на концерта им на 1 юли от 19 часа на площад България в град Сандански. Сега остана да ви запознаем и с прогнозата на синоптиците за времето, което се очаква над страната ни през следващите 4 дни. Утре времето над страната ще остане относително неустойчиво. Около и след обяд на много места ще има условия да превали и прегърми, като по-съществени тези явления ще бъдат по Черноморието и в планините на Западна България. Повече слънчеви часове и по-малко валежи ще има само в крайните южни райони. Ще духа слаб на Дунавската равнина до умерен вятър от запад-северозапад. Максимални температури между 24 и 29 градуса. В сряда облачността ще бъде променлива. По-често значителна. През деня в централните и източни части на страната отново ще превали дъжд, придружен от гръмотевици. Атмосферното налягане ще е малко по-ниско от средното за месеца. Максимални температури между 25 и 30 градуса. В четвъртък, преди и около обяд ще преобладава слънчево и почти тихо време. В следобедните часове превалявания ще паднат в Западна България, но валежите ще бъдат по-слаби и на по-малко места. Вятърът ще е слаб до умерен от изток-югоизток, а максималните нива на температурите ще се движат в интервала 24-29 градуса. В петък облачността ще се разкъсва и намалява до незначителна. Времето ще бъде предимно слънчево, като вероятност, макар и малка за краткотрайни валежи, ще има единствено в планинските райони на Западна България. Максимални температури между 26 и 31 градуса. Такава събития видяхме по-важното от 22 юни. Екипът не ви пожелава спорна работна седмица. Останете с програмата на телевизия Запад с още новини от Петрич и Сандански. Ще се видим отново утре.